И зрете последните YouTube, аз съм Развър и ние сме Геймплей Развър. И тук при мен Спидапол и как може да виждате от заглавието, сега ще теглим гивъуей на Minecraft 3 премиум аккаунта. И ето, приготвил съм си клипа, има някъде 15 записа. И айде. Успех на всички, тегля се 3, 2, 1. Ти нещо ще кажеш ли? Не знам колко. И Анджерито 101 е първа. Победителите имат право да си потърсят наградата за 24 часа. Втория е Crazy Evil. Всъщност, ако се чуе някакъв звук, извинете. И това съм аз, да. Това е същия, знам го. С точност за това не е честно. Да, Devil Pirate. И да, това са победителите. Честито да им е. И очаквайте скоро още един giveaway. Аз бях Развър, ние бяхме на Gameplay XBG и ти че кажеш ли нещо? Еми ако тези, които ще може да запишат за моят giveaway, да имат повече шанс, ако искат Да, ние сме... giveaway. Спидапол е и в неговия канал, и в моя.